Хората от Дока твърдят, че проблемът е от години, но сега две от четирите секции започнали да се отделят, след като вода избила като фонтан преди няколко дни и напълнила мазите на хората. И блока веднага отдаде. Имаше съвсем малка фугичка, може би етей, пръста, пръси половина, то по принцип оставили, защото те са пакетоповдигащи и трябва строителите ги замазали. Сега горе на седмия етаж ми е страхотия. Следа го 21 сантим разстояние има в блока и отклонение 14 сантима с линийка, с точно мера. То е от 20 години този проблем в блока. А никой не взема мерки. От ВК заявиха, че са отстранили там всички аварии през последните дни и обясниха, че са направили обследване, което е показало, че няма как на това място да е текло с години, така че да е причинило голямо увлажняване на терена в района. Понеже гражданите твърдят, че това водопровод е текал много години, то и не е вярно, защото с електронната апаратура, с която е извършено това прослушване, ето го пика. Максималният шум, който се констатира от обследването. То е точно на мястото, където се намира водоземната скоба, която на 20-ти, още същия ден, е открита и отстранена като теч. То е 3/4 цяла травичка, която захранваме с един имот. Теч от едно такова, един такъв слаб теч, едва ли ще увлажним на 50 метра по-нататък към вход, а където са цепнатините и където са уляганията. Това обаче не успокоява хората, които продължават да се стряскат нощем, тъй като още падали тухли. Наплашени сме. Нощно време, като изломбурка, някой голям тухла или нещо, сега ночи като земетресение тресе. И даже някои са споделили да се търсят жилища някъде, защото не се знае какво ще нас полети. А пък повечето сме пенсионери, тук в този ход 10 човека са починали, почти нямаме хора и не знам какви средства ще трябват и какво да се събира и какво ще дава. От ВК показаха снимка от 2012 година, на която се вижда, че още тогава е започнало отделянето на секциите, но не където са били авариите през последните дни. Логиката е, тая фуга, ако са авариите, причината, тая фуга да е здрава, а другите две да се отварят някакси нелогично. Според специалистите от ВК, проблема е в събирането на дъждовна вода зад блока, която се просмуквала в основите на секциите, които пропадат. За мен основното е вертикалната планировка зад блока, която е източник за акумулиране на повърхностните води точно в секции А и Б, което преувлажнява там основите, а пък льоса, то не може да се увлажни изведнъж, то льоса повече се увлажнява постепенно във времето и то с слаби течове и стига до определена влажност, след което се уплътнява и пропада и зато и се получават тия интензивни отваряния на фугите. Днес от специализирана фирма започнаха сондажи зад блока, за да установят до каква дълбочина е увлажнена почвата. Сега пробите правят да видят до къде са наводнени основите. И блока се мести. 2 сантима има разлика от вчера до днеска. Посока насам идва едната секция. Ама коя секция идва, защото аз слагам строителен ъгъл и плътно го опира към моята стена, защото той има изместване и позволява да го сложа. И до кога ще бъде? Сигурно докато изсъхне или нещо ще правят някакви процедури за закрепването. Би трябвало да вземат държавата като някакви мерки, защото те хората не са виновни за това. След като излязат резултатите от геодезическите проучвания, ще се търсят начини за укрепване на блока.